Вечера съм един доста посредствен музикант. Ще поканя, вече поканих на сцената един много по-добър, с когото от време на време свирим заедно да направим едно стихотворение, което е специално за бас. Значи, ще е джази версия, парчето се казва Конвърс и е наистина стихотворение за 4 струни, не за 6 струни. Това не е стихотворение за китарни сола, това е стихотворение за просто бас ритъм. Защото в него и наистина се опитвам да избягам от всякакви възможни излишества и просто говоря за това, което ми се струва важно. Сега с Иван, той също се казва Иван, може отлично да се представи и сам, защото говори български, обаче доста по-добре говори бас. И вие сега ще се убедите в това. Ще направим тази свинг версия на Конвърс. Себе си по асфалта на София, стремеж към биография, ние сеем зловредно влияние, шляем се, аз и ти сме поети, стараем се отекчени, сме от хората впечатлени, от човека неговът града го няма, тук са само хората, но ние се нуждаем от града, най-вече нощем от шума, когато пишем до прозореца. Нуждаем се, както от музика на живота, нуждаем се, както религия от чудо, ние се нуждаем от града, като от поход, алкохол и друго. Ние се нуждаем от града, тъй както той самия се нуждае от пожар, потом пандемия, корупция и глупави тирани, тъй както са му нужди своевременните бедствия и всичките бухлуци и катрани. Така и ние се нуждаем от града, от улиците, баровете, промеждутъците, тъмното и другите по-чести причинители на стихове. Аз и ти къде ще идем и какво ще пишем, за какво ще викаме, ако не сме ведно с града, пасторални разкази или някакви идили. Какво ли, защо ли, защо това, когато можем силно и неразредено цялото живеене, което сме изпили, да разкажем, да разкажем, да разкажем. Сигурно има още от книгата отпред, макар че чухте почти цялата.